Здравейте хора, аз съм Скруб.bg и днес ще снимам на Майнкрафт. Да. И нека да започваме. Да продължим. Да. Влизаме в мултиплеер мастера, някой сървър. Извинявам се хора, ако е много шумно, просто отпред правят ремонт. По-скоро правят парка и шумът копаят и да, съжалявам. Така, български, само за българи, българки, то дисконектно. Добре хора, искам да ви кажа за какво дават сервера като е дисконектнал. Според мен това няма смисъл. Арева. Замък. Ето. Аз ще съм последният. Няма да има място за другите хора. Да. Окей. Спамват ме в водата. Задъра. Бъгъса. Окей, да. Нека да започвам. Ето е каштурката. Ако е каштурка това. Добре, не знам как да влезна. Сега ще ме видите скин, аз го направих. Добре, коя тая? Рай.bg, окей. Да, ама къде са? Значи хора, много мраза ей така да гасне. Този път аз го изгасих, но други пъти самичък си гасне и да, гадно. Ха-ха-ха-ха, гол мъж. Ха-ха-ха-ха. Къде сте? Къде сте? Ето никакво. HD. Рай.bg. Така. Правя славни цензури. Ха-ха-ха-ха-ха. Крис. Не са пака идея. Няма да гледам и ще ви багам. Това трябва да се научи да пише. И само да му кажа, брат, ако не гледаш, не дей да се обиждаш. Казвам го като приятелски съвет. Да. Значи опитах се преди това да се свържа с Майнкрафт Прогейм. Талон Дороти. Опитах се да се свържа с Майнкрафт Прогейм, но се оказа, че играя с ютубъра машина на Неболс. Малко измислено предполучаваме. Добре хора. Размислих и за другият... така. За другият канал... Гледай, брат. Само ми проваля клипа, защото само така гасна. Прощавай. Не. Окей, ще излезе. Другият канал реших да снимам на Неболс. Има други такива игрички като него.
Пишете ми в коментарите на какво искате градът на мажагите да ги. Пишете ми в коментарите на какви игри да снимам в другия канал. Защото I don't know. Окей, хора, нека да преминавам към забавната част. Не знам какво да правя. Просто малко си джойна. Мога да засмея днес още един клип от Minecraft Pro Game. Свърши да игра с килъра машина. И да. Така. Искате ли в сервер? Да. Тук е стъп. Училище, какво ще кажа. Я да ви питам какво е вика. Айде, какво е? Добре, хора. Ще си сменя скин. Окей, бро. Какво ще кажа? Файер, искаш ли? Чай, добре, какво трябваше да кажа? Тук нямаше ли друг или ми се влюбя? Окей, бързо чакам те. Кой иска да сменя скин? Аз няма да пиша нищо, защото да ми е кеф. И добре, хора, нека да паднем да се убием. Защото няма връщане нагоре. Аз така мисля. Тук сигурно хората са намирали доста даймонд. Супер, ще се удава. Окей, хора, ако не сте гледали как се дисконектна. Добре, ще търсим креатив нещо си. Нека да потърсим друг и клипът да стане повече от 15 секунди. Няма да съжалявам, защото според мен това е доста тъпичък клип, който сега правя. И да. Не знам вече какво да кажа. Школа серия 3. High School. И хора, ютубъра машина ми предложи да направя клип на английски. Може да пишете също в коментарите Бъгълчилище. Дали искате да снимам на английски. И да. Добре, дойдохме. Добре дошли в 133-то соло. Окей. За да ребро. Окей, къде е това? Стига е гаснал. What the fuck? Това сигурно са го правили до мобовете спри. Как? What the fuck? Кой ненормален не знае как да спрем мобовете. What the fuck? Thanks, bro. Окей, къде? Какво имаме като част? Да, но къде е чина? Спочина. Къде сте? Рости. Какво имаме като част? Рости. Здрасти, бро. Рости. Много готини слушалки. От дефицифи от настройките на Майнкрафт и ги слагаш на празникната.
Какво сега трябва? Къде трябва да хода? Защо? Къде? Не разбирам нищо. Добре хора, Рости лепна. Ще хода на втория етаж. Да разбирам да там какво. What the fuck? What the fuck? Бягай. Тук ще бъда убит, да. Познах. Добре, човек, защо не къде? Приех на ниво... Не разбирам такъв език. Окей, хора, защо просто не спрем тъпите мобове? И добре хора, това беше... изчакайте, още не е край. Да видим на Fireboy BG какъв маскина. Фара, къде си? Грозен скин според мен. Обаче със сравнение с другия той. И добре хора, това беше от мен. Аз бях ScrubBG и вие бяхте с мен. Ако искате, абонирайте се за мен. Харесайте клипа, лайквайте и не спирайте. Щупвайте бутоните. Бай-бай.